Утре сутрин обещавам, защото ще снимам обещавам, ще снимам хубави гледки само за вас. За вас всичко ще правя. Ако искате още видеа такива от мен, пишете ми късно вечер и да отивам в гора на пренощуване. Пишете ми долу в описанието, там ще има даже линк. Кликнете, дайте палец нагоре и пишете долу в коментарите дали харесвате моя план. Ако де подейства някак си, ще стане всичко окей. Ще пренощувам в гората. Ама слушайте, само заради вас. Какво правите, бе, момичета? Разхождам се. Те тя директно бяга от мен. Да, хората. Ето ги моите